Някога отдавна, много отдавна, се създава магия. Така, един ден, клуб млади феи, които не знаели, че ще станат феи, се събрали и от нищото победили абсолютно всичко на света, което им се спречило. И така ви ще видите уинксите. Днеска се записвам за учение. Хей! Здравей! Как се казваш? Аз се казвам Стила. Ти как? Аз се казвам Бум. Бум. Това е хубаво име. Да. Принципно трябва да стана феята на огъня. Да има огнени сили. И да, аз съм Стела и трябва да имам слънце, защото съм от Солария. Аха, вие много сте така, но май забравихте за мене. О, аз съм Муза, феята на музиката. И аз сега ще се запозная с вас. Здравейте, момичета! И вие ли сте записани в този конкурс за млади феи? Да. И сега ние се събрахме трите. Как може да си кръстим клуба? Предложете. Аз предлагам младите феи, красивите момичета. Oh no! Не става. Музици, какво предлагаш? Аз мисля да се казва музикалните момичета. Не баш. Може да се казва уинксите. Аз май предлагам да се казва уинксите. Просто уинкси. Да, звучи гениално, Бум. Браво! Ти измисли добро. Наистина, звучи страхотно. И аз съм съгласна. Супер! А сега, нека да се снимаме. Започнем. Сега, какво не е ли първото нещо, което ще случи? И много ми е интересно, ние как ще си получим силите? Всяка една. Каква ли ще има? Може би сега се чудите, но всяка една бъдеща ще стане една уникална. Какво ли става днес? Кабел, къде си? Тук. Какво има? Аз искам да кажа нещо. Но какво? Това нещо, което трябва да съобщя, е важно. Какво е то? Има клуб млади феи, които още не са си открили магиите. Това мисля да ги убием и да ги убием. Съгласен съм. Кабел,
Да. Назначавам те ти да управляваш и ти да се занимаваш с тях. Ако има нещо, ме питаш и ще го правим. Чули ме? Да. Съгласни сме. Така да бъде. Добре. Нека да видим кой е по-силен.